Разговаряме с Румен Тодоров. Румен, ние с тебе сме правили много репортажи във времето за познати и нетипични за района растения, като артишок, смокиня, ехинацея, гинко билоба. Но моят въпрос днес е: какво те провокира да отглеждаш лен? След като успяхме да адаптираме за нашия район растения като смокинята и съответно северноамериканското растение ехинацея, реших да се върнем към някои стари традиции, които са типични за района, като отглеждането на лен. В случая обаче става дума за маслодайният лен, който не е характерен за нашия район, и тъй като, съобразявайки промяната на климата в глобален мащаб, нещата се променят след всяка година, прецених, че в нашия район е вече много по-удачно да се отглежда маслодаен лен, тъй като и търсенето му на пазара е доста сериозно и съответно имаме една възможност в Самоковския район отново да възродиме производството на това растение. Би ли изброил най-съществените лечебни свойства на това световно известно, бих казала, растение? Най-напред, нека кажем, че това е едно необикновено растение, което се отглежда до 60 градуса северна ширина в Европа и на надморска височина в Алпите до 1500, дори и по-нависоко надморска височина. В нашия район в миналото влакнодайният лен е отглеждан перфектно. Защо това да не се получи и за маслодайният лен? Веднага нека кажем кои са неговите предимства. Това е растението, което е изключително богато на ненаситени омега-3 масни киселини, които вече наравно с рибеното масло са доказани като изключително ценни в укрепването и функцията на всяка една клетка и съответно клетъчната мембрана. Доказано е, че това подпомага качеството на живот, поддържа здравословното тегло, дори поддържа при спортистите оптимална спортна форма и добра кондиция. Това са така наречените полезни мазнини, за разлика от някои наречени вече категорично вредни мазнини, като палмовото масло, които са хит в съвременната диетология и подпомагат жизненото и здраво тяло повече от всякога. Как въздействат върху организма? Въздействат като регулиран метаболизма фактор, балансират кръвната захар, поддържат добро състояние кожата, косата, ретината, укрепват и заздравяват сърдечно-съдовата система, подпомагат функцията на простатата, добре влияят върху мозъка и менталното здраве, регулират хормоналния баланс, предпазват съответно дебелото черво и някои други органи от вредни влияния на съвременният и опасен начин на живот. Като има няколко отрицателни въздействия върху неправилният начин на живот и неправилното хранене, и това всъщност подсказва липсата на тези омега-3 масни киселини в човешкият организъм. При липса или недостиг това води до ракови заболявания, диабет, депресия, артритни проблеми, главоболие, алергични състояния и наднормено тегло. Може би трудно начинание, но ти оптимист ли си? Най-добре е това да го кажем началото на септември месец, когато приключи прибирането на реколтата, но след като ние се преборихме с няколко растения, изключително непознати и нетипични за нашия район, мисля, че и бъдещето на маслодайният лен е много голямо и много от местните хора ще бъдат горди, че Самоковския район отново ще възвърне тази си слава.